Астрохороскоп за 6 ноември. Днес ще наблюдаваме една изключително интересна конфигурация, която включва почти всички планети с изключение на Слънцето и Венера. Всички останали са част от една голяма петъгълна конфигурация. Това е доста рядко и важно явление, защото когато имаме такъв тип взаимодействие между планетите, това ни подпомага да постигаме конкретни резултати. Когато те оформят този вид петоъгълни или други конфигурации, това е момента, когато нещо може да се материализира, нещо може да придобие конкретна форма. Разбира се, това не става от само себе си и без нашето участие. Въпросът е, че ако сме проактивни, можем наистина да стигнем до такъв тип по-конкретни, по-видими резултати от нашите действия. Интересното е също, че Меркурий и Марс са много близо една до друга. И това ни подпомага да сме по-активни не само в мислите, но и в действията си. Тоест Меркурий и Марс се свързват с двете социални планети и с трите висши планети, което е доста специфична комбинация. И това наистина може да ни помогне да се свържем и да направим нещо, което да има по-голямо значение. Не само за нас самите, но то може да е чрез работата ни или чрез нещо друго, което засяга по-голям кръг от хора. И действително резултатите могат да бъдат дългосрочни, по-трайни и обхващащи по-голям кръг във вашата среда. Другото интересно е, че до около 17 часа Луната ще бъде в знака Телец. Това е една по-спокойна енергия, по-заземена, по-балансирана. А около 17 часа тя преминава в знака Близнаци, където ще срещне Уран. И това е една комбинация, която носи промени, нещо внезапно интересно, но и също така някакъв вид импулсивност и понякога прекалена динамичност. Така че от една страна, ако искате по-стабилни резултати, ако искате така да имате по-дългосрочен фокус върху нещо, то по-добре да го направите през първата част от деня. А ако искате да внесете нещо тотално ново или имате нужда от повече разнообразие, да експериментирате, да опитате нещо необичайно, то около 17 часа и след това в рамките на вечерта можете да направите това успешно.